Моята прекрасна майсторка. Кърпи чисти ми извозвам. Правим ремонт в къщи. При нямането на майстори аз се допитах до една приятелка. Тя дойде и днес започва работа. Работа ще отнема около 4-5 дни и мисля да ви заснема целият процес. Then it's quiet. Защото ние да ги работим общо сами и тишина, нали, освен че куриш. Какво да те шоу? А то разбиването е лесно да ви кажа. Почва сега. Винаги преди да стане хубаво, става малко грозно. Сега се грундира. Това е сплав за боя, която действа като лепило за мазилка и боя и неутрализира миризми. Мазноти и всякакви такива работи, които потенциално могат да избият. Искам тук да ви разкажа от цялата история с нашия ремонт и защо се стигна до това моята приятелка да дойде, за да ремонтира коридора. Всичко започна от ремонта в банята с цялото къртене, което трябваше да се осъществи там. Майстора, който бяхме наели, нямаше тази възможност, затова в последния момент, докато той твърдеше, че ще успее да изкърти, беше на 80 години сайдноут, а ние се озовахме в ситуация, в която в последния момент трябваше да търсим фирма за къртене. И баща ми, без да сподели, че изпада в тази ситуация, отваря интернет и се свързва с една от първите фирми, които намира, Destroy.bg, където намира картачи, при което идват в къщи да къртят от тази фирма. Следователно, аз, която съм вкъщи, съм на работа home office, имам срещи през целия ден, само чувам как се кърти и виждам двама майстора в банята, които къртят и чувам баща ми как се оговори с тях и става някаква суматоха за цените. Аз това го разбирам, но не мога точно да преценя какво се случва. Впоследствие стана така, че се оказа, че те са го заплашвали до физически заплахи, тръгвали са да го душат и били са 15 цигани, а не двамата цигани, които аз виждах. Заплашвали са го, правили са сцени, късали са си, чупили са си сим-картите пред него, така че за да го сплашат, за да видят, че той няма да има контакт с тях. Какви ли не циркове са правили. И в крайна сметка тати дойде, аз го видях, че е доста разклатен и изплашен и ми каза да дам всичките пари, които имаме в къщата, при което аз не помислих общо взето. Но когато баща ти дойде при теб и ти каже такова нещо, просто действаш. Извадих 2000 евро, които държахме в къщи и му ги дадох, при което те си тръгнаха и оживяхме, оцеляхме по някакъв начин, въпреки стресовата ситуация. Много се пазете от подобни сайтове, които са фалшиви. Destroy.bg е един от тях. Това беше моят кратка история. Не искам да отделям внимание на това, защото ми беше трудно да го преживея и осъзнах в колко кризисна ситуация сме поставени. Аз и баща ми, защото тогава бяхме само аз и той в къщи и се радвам, че всичко приключи без последствия и излезнахме живи и здрави. Пари се изкарват, така че продължаваме напред. Сега съм се доверила на една от най-добрите ми приятелки от детство да направи коридора. Тя занимава от много години с това, имам пълно доверие и ще ви взема с мен през целия процес. Избрали сме декоративна мазилка Сахара, се казва, която е с пясъчен ефект.
100% ще се получи хубаво, защото аз имам пълно доверие в нея. И така. Тази задължително, онова там, тази. Имам 10 квадрата. Smile. Yeah, yeah. We're gonna do this one the very right way. Try. Oh, really? Woke up in the morning with the sunshine. Nice. Animated birds on my power line. There they go. Mapping out my life, cause it's by design. By design. Checking on my friends, hope they doing fine. Nice. And all my fake friends put me on the shelf. I worry way less when I'm by myself, yeah. But you can always call me if you need my help. I got the type of love that you never felt. Okay, all day, let me demonstrate. Throw bad vibes at my feet, I'ma levitate. My trajectory, yeah, that would never change. I'ma be me, even if I look strange. I be focused on life with no pain. Make a day from the night, cause I brought paint. I've been through hell, but for heaven's sake, I'm in my lemon car, sipping lemonade. I think I found my groove. I think I found my way. I think I found my mood. I think I found my way. Walking across the moon. I think I found my place. I think I found my mood. I think I smile today. Yeah. Everybody showing money, I just show teeth. Yeah, that special type of riches that you can't beat. I got the special currency that you can't see. That special kind of happy feeling in your feet. Stars in the Помагам. Останало само едно. Да. Направи си 20 квадрата. Акрил някакъв. It's like, I think I found my groove. I think I found my way. I think I found my Разумер. Те са няколко вина, има комбинирани, има само Ей, пазумер. Нова дума в речника. като оксиморон. Аз първо тази дума много я харесвам. Къде ми я използвал? Аз по литература. В интелигентни разговори се използва тази дума, че така, спираме да. Ай, Това е което си го мазилката. взема. Ето това купуваме. С това ще работи. Матео. Добре. Матео, с ребра. Този акрил ми трябва. Рекламно лице. Окей. Ти бе, Нормално. малкото? Не може ли си дават? Това клипчето да направя. С такова клипата много пясък, това някак се не ли снимаш? И с тия четки или? Четчица най-подходящо. Да, миниатюрка. Защото това е за голями повърхи.
някакъв такъв енгейджмент с Инстаграм, тези неща? Не съм се занимавала. Иначе в Англия се намира. Защото аз имам такъв профил в TikTok 10K. Хили, как успя, не знам. Ма явно хората се интересуват от това. За 5 видеа. Ама, просто защото това е бранш, дето повечето хора са мъже. И като си жена, нали си. Да. Днес изкуриха стените и намазаха част от тавана. Имаше една огромна пукнатина там, но всички стени са измазани и е сложена мрежа отдолу, както и тук в тоалетната на стените. Това е някакво грапаво. Това е така се нанася после става гладко. Само? Не, с направи и сладко. Така се нанася по-лесно, колкото с мамашката. Добре. Тази тръба върви на долния ред плочки. Имаме здрави плочки. Как не се ради? За приставки Емпак. Емак и толкова. За 500 евро ще вземеш 2000 и си ги докараш по тангия. Да, ама Хенри нас не мога да чисти. Цял живот чистила само с Dyson. Цял живот да е. И като пусна Хенри до нея, дай се на сигълта филтъра. Хенрито. Ама аз, защото заради Арко исках да бъда, ви помоля. Филтъра и направо да видя. И аз ще изкъпах една първо смукачка. Е мокро още. Е, сега ще изсъхне. И им писах, не писаха ни филтър. Маките веднага ми прави такъв куриер за... Да, това като са iPhone. Да. Какво е 12? 12 инча. Това е 9. Той е по-мъничко. Да. Думата насам. Да, съм си, нямам толкова сила за да 12-ката. Тя ми играе ми. Абе, играйте. Играе ми. Шеф, Да, с 9-ка или с 12-ка. деветка имам, и тя ще ми стигне. Това ти казвам. Ние момичетата с 9-ки си действаме и сме си екстра. Ти знаеш, че имам шестица. Оня ден мазах една стена с шестица. Каква шестица имаш? Да бе, има валят шестичка. Почвам да се... Продължавам да върна. Не, там я дърпа толкова бързо, направо вече си. Да, верно. Много добре.
решихме да отидем на ресторант цялата ударна бригада. Finally. Отиваме в някакъв нов ресторант, казва се Лопатар. Преди си казваше фантазия. Не. Ще дадем оценка. Да. Ние сме експерти по месото. Да. Има хора, които вече са ходили. О, залеза. Отзаде. Що за ден? Вие как сте? 100% сте мега изморени. Човек, аз направо като се изкъпах и легнах и бях не толкова да не тръгна, обаче глада в мен. Да. Аз щях да заспа права, не знам за вас как я Аз карах. пък хапнах. Специален подарък. За моята best friend forever. Защото ми трябва хидратация. Използва се супер малко, много интересна опаковката. Моля. Еленско стил. Нямам Не мога да бъдеш. Не. Моля? Ти какво каза? Искаш да те наричам с всичките имена? Бива. Да знам, Иляна изяде две такива. Стоп! Да, ние мъжете сме туристи. Още има лимона с червено. Поема мръсотия, тя няма да се личи. Приключвам този влог тук, защото още нямаме врати. Ще отнеме 10 дни, аз просто искам да го кача. Може би ще има час-две, в която ще оправим и кухнята. Но това са моите прекрасни стени. Тук ще останах, за това изглеждам по този начин. Уникално, в смисъл, вижте този ръб. Просто вижте този ръб. Наистина много добра работа. Мама е супер щастлива с нейното решение за декоративна мазилка. Аз също го харесвам. Даже много. Трябва да сложим врати. Трябва да измажем и боядисаме цялата кухня и евентуално да реновираме шкафовете в коридора. Така че дали ще го заснема, не знам, но аз съм изключително доволна и мисля, че резултата беше много добър. На следващия път харесайте и коментирайте!